Нужно. Година бульки, виждали матична туда да се изкупти. Знам, по-много бульки да додат, по-много подарки да не дадат. Този обряд има симпатична заклинателна цел. Да не се вижда бабата, значи ще има повече хлябове и подаръци. А те ще бъдат донесени от повече на скоро родили жени. Тоест ще има повече новородени деца. Така чрез пожеланието си баба прави заклинания да се родят повече децата и да се раздават тела. И се появи здравото поколение на нашето общество. На празника не се допускат мъже. Това, че виждаме тук музикант, жените с нощи го наели, платили му пари, той да им свири и да имат музика за свое развлечение. Музиканти, жени, сам песня. Мамата ще го возят на каруци. Праздникът продължава. Жених изглеждат бабата навън, садят я в полицарката или поличката, както в хората не наричат, и водят главната героиня на днешния ден из цяло тело, за да я покажат. Всичко това се съпровожда с песни, музика и смях. Я турили в една тачка и я возят. Вижте. Мъжете, които случайно се попадат пред очи на виновника на празника Бабин ден, пише го бягало. Жените веднага ги омазват с сажи и им подхвърлят закачки. И само откупа ги спасява. Улю. Да не откупы, чуть пропал. Группа Виктория. Ох, не право пеет. Праздникът Бабин ден е важен за нас със своето послание за продължаване на човешкия род и разрастване на клана или отделно село. Жените пеят,